И здравейте YouTube и VBOX. Аз съм JuxPlay, Секторон 4 и това е първи епизод на нашия survival с The White Ninja. Ако се питате дали ще приемем някой, няма. Нека започваме. Здравейте, аз съм White Ninja Plays в YouTube. Да. Посетете профила му, направете нов профил, White Ninja Plays. Ще има линк към профила му. Ще почна да качвам клипове на ново. Дизайна му аз съм го правил и моя също. Ако искате да ми видите старите клипове, напишете MC Windet в YouTube. Така, събрах 6 дърво. Аз едно. О, трябва да убием ти овце за легла. И клиповете един епизод, че е по 10 минути. Няма да го правим по повече, да има по един епизод на ден. Значи Да ги правя, всичките клипове са HD, не знаете. От сега. И сега и в И15 разставим клип. Да, и 15. Аз ще правя един момент да убия овцата. Аз си събрах малко дръвце. 15 дърво. 16, 17. Аз вече имам за едно легло. О, гласа ми променил ли се? На мене? Не, на мене. Защото така ми се струва. Не знам. Сървъра ще пускаш ли? Сега снимаме. Сега се направо, че остъл сървър ме измъчиха направо. Много як сървър. Кой кажеш? Викам, аз съм един от тях, който те измъчва. Права на кирка. Аре, вече имаме вълна за легла. Окей, права на кирка и ще копа стон от някъде. Аз ще убия още Тук има една мина. Ще убия още овце и ще взема такова. Okay. Ще взема... Кажи. Това бамбук. Окей, аз ще събера такова. 34 камък за двамата за каменните усове. Чули? Окей. И не, всъщност не 34, минус 8, 20... Абе, саварително не. 26 трябва да събера общо. Тук намерих кол, супер. Аз сега ще хода направим за 3 легла. 26, окей. Сега ще събера 26 набързо. Нали ще живеем над не под земята? Да. Навънка по-добре. Да си взимаме този кол и правим камените усове за двамата и една печка. Крафтинг имаме, нали? Крафтинг имаме. Да, имам. Окей. Така. О, много кол, бе. Аре, тук за първоначално да живеем къде си. Какво викаш? Къде ще живеем? Оф, нищо не те чум, брат, не си чуеш изобщо. Увеличи си малко колонките. Увеличени са до край. Имаме 3 легла, къде да ги сложа? Защо пък 3? Еми не знам. Омага. Окей, не знам, ще видим. Още не ги слагай никъде. Всъщност, сложи ги някъде, наравно. Ей тук при крафтинг тейбъл. Събрахме малко кол. 22 кол. Его, я дай дърво, че се стъмва. Да си направим чест. Ето ти. Си... Дай ми... Не, дай ми 4 дърво ми дай. Да направя още поръчки. Да направя камъни фулса. Не казах 500 да ми дадеш. Чай си правиш чест. Аре да спиме. Стой да направя камъните усови и ще спим. Аре лягай. Стой да направя камъните усови за двамата. Така. Ни брадви, още. Две. Тук има ли сет хоум? Не, няма. Служи си ремни мав да. Чай си го дръпна. Сега се връщам. Ти легни. Аз ти оставям камъните в честа. Честа.
Така. Аз ще спа, докато тебе те няма. Ок. Криперите че гърмат, да знаеш. Няма да Shit. читваме. И за това оцеляване. Да не читваш. Мисля, криперите си гърмат. Я направи Keep Inventory. Да. Да, бе. Никога. Що? Никога няма го направя. Това е читване го. Пълен чит. Пален чит. Сега. Да намерим някакви крави. Ще си седна обаче точка. Home. В... Ето така. В живота. Сега. Лошо е, че нямам храна обаче. Да. Да видим. Имам Optifine. Влизам. О, намерих тикви. Може да си правим тиквени пайлове. О, крави, ес! Ес, крави, чакай, ще ги превлечем. Засади си идовете, чули? Чай си сложа waypoint. Не мога, защо не мога да взема цъквата. О, мага. Не се лагнаме. Не мога и да плейсвам блокове. Не знам къде е. Ама не ми се бъгна. Сега се върши. Дето взех я. Така. 2 тикви са ни предостатъчни. Заседи си, бе, чули? Гого! Гого! О, той е някъде явка. Сега ще дойде. Сигурен съм. Да видим дали са останали още крави. Да си направим ферма. Ау, шит. Не трябваше да убивам другата крава. Една крава трябваше да си остава още. Не. Тук... О, не. Нищо. Аре, засади си идовете. Например, едно хое ги засади. Обаче... Убих едната крава без да искам и... Вече нямаме 2. Имаме само една. О. Без... Трябва ми вода, ние няма ерон. За кое пътя вода? Там има язовирчета, бе, брат. Там има басейнчета такива. Да. Сега да видим къде да намеря. Малко по-лага. Ще трябва ни храна. Абе, болни имаме ли? Не. Си. Обаче сме много зле от страна на храна. Но. Няма близо до нашия район храна. Трябва кокошки да отглеждаме. Аз вече Някъде досадно. засадих сиц. Намерих джунгла. Аз засадих сиц. И прибирам се в хома и свършвам клипа. И ще пуснеш сервера. Какво викаш? Ще пуснеш сервера, викам. Колко ти тъпли си с мен снимаме сервал, ти ми говори за сървъра. Абе, чакайте за... Слагам още такива. Дърт. За да всички си идва. Така, почти сме до хома.
О. Аз почти засадих всички сиц. Така. Това е нашата сиц ферма. Тихо, ти снимам. Тук съм. Ето те... Така, намерих 2 проделки. Днес намерих повече, ма ги пропилях. Пропилях една крава. Без иск ми убих една крава. И след минутка свършваме. Даже това че трябва да се Да, приключваме. и ела да свършим клипа. Това е всичко от нас. И очаквайте ни в следващия епизод. Кажи чао! Чао!